млада, но върху мене погледа си спря. Защо ме гледа тая толкова усърдно? Не вижда ли, че аз съм малък скромен тип? А тя дойде при мен и взе, че ме прегърна и сложи си ръка на моя тип. Стига, моля ви, мадам, мене много ме е срам. Мене много ме е срам, много моля ви, мадам. А може много да ме искаш, но няма да ти дам. Дори в ъгъла да ме притискаш, не мога, аз съм малък, много ме е срам. А може много да ме искаш, но няма да ти дам. Дори в ъгъла да ме притискаш, не мога, аз съм малък, много ме е срам. Защо така, бе, лелю, пускай ме веднага. За тебе други няма ли в този бар? Пък и на вашите години не приляга да ви прилича на снобар. Но тя ме хваща и ме влачи към портала. Усещам тялото си като мъченик. Защо така ми щипе буските брутално? Не вижда ли, че аз съм ученик? Стига, моля ви, мадам, мене много ме е срам. Моля, много ме е срам, мене моля ви, мадам. А може много да ме искаш, но няма да ти дам. Дори в ъгъла да ме притискаш, не мога, аз съм малък, много ме е срам. А може много да ме искаш, но няма да ти дам. Дори в ъгъла да ме притискаш, не мога, аз съм малък, много ме е срам. Моля ви, мадам, мене много ме е срам. Мене много ме е срам, много моля ви, мадам. А може много да ме искаш, но няма да ти дам. Дори в ъгъла да ме притискаш, не мога, аз съм малък, много ме е срам. А може много да ме искаш, но няма да ти дам. Дори в ъгъла да ме притискаш, не мога, аз съм малък, много ме е срам. Много ме е срам, лелю.